На финалната права на нашия автомобилен проект е време да си поговорим малко за екстериор. Аз съм при нашите дългогодишни партньори от J-Point и днес ще станем свидетели как се печата фолиото. Ники, здрасти! Много ми е приятно. И на мене. J-Point е мястото, където ще бъде напечатано самото фолио за нашия подаръчен автомобил. Би ли ми разкрил малко повече за тайната на този процес? След като дизайнът и работните файлове се подготвят от нашия предпечатан отдел, съответните хора изпращат файловете към този компютър, който се стопанисва от нашия дългогодишен приятел Драган Халачев, колега и служител на J-Point, и той започва работа по процеса на печат. Миналата година също вие принтирахте фолиото на подаръчния автомобил, който дадахме. Процесът предполагаме същия. Абсолютно същия. Супер. Никаква разлика. Ники, фолиото вече се печата. В J-Point всичко става мигновенно и супер яко. Искам само да ми кажеш, това ли е финалният процес? Не. След като се изпечата фолиото, ние го ламинираме, за да защитиме печата. Супер. И вече е готово за брандиране и поставяне върху автомобила. Супер. Първата част по екстериора е вече факт. Остава втората част, фолирането на автомобила и е време за самото събитие. 22 юни, Стара Загора. Ей, комар, и ти ли печаташ в J-Point? Те са най-добрите, брат. Искаш да ги прецакам. И край. Готов ли си? Адано.